Сега следва още един финал при дамите Мастърс и Мастърс Плюс. Сериозно присъствие на Украина. Цели 4 състезателки. Започваме с Ива Рабкулиева в първи коридор, във втория Марина Коба, в трети Светлана Кропивец, четвърти Александра Ожок от Румъния, пет Олесия Хубене също от Украина, 6 Лидия Петрова, 7 Юлия Звягинцева също от Украина, в 8-ми коридор Великобритания Кейти Кларк, 9-ти Елена Константинова България и в 10-ти още една представителка на родната кросфит школа Петя Димитрова. Така че голяма битка ни очаква България срещу Украина тук. Четири украинки, една румънка. Наистина. Ще е много интересно. Естествено, камерите нормално да следят атракцията тук при дамите в тази възрастова група. Румънката Александра Ожок, която непрекъснато ни изненадва с различни туалети. Сега е заложила на... Ако не се лъжа, да ми простят дамите на пясък от рози. Имат минута и половина да, до началото да се запознаят с начина на преминаване на отделните движения и уредите да загреят естествено. Освен този финал, предстоят след това още 4. При тинейджери и мастърс, мастърс мъже и след това вече черешката на тортата. Финалите в най-висшото ниво в кросфита Архикс при мъжете и жените. И естествено награждаване на призорите. Сега обаче се съсредоточаваме върху третата финална серия Мастърс жени и Мастърс плюс. Това са състезателки специално за Мастърс плюс на 35 години, които съвсем наскоро са приключили активната състезателна дейност. Така е най-сетне след тежък, бих казал, съдийски труд до мен тук на коментаторския пулт и нашия добър познат Илиан Димов, който днес има рожден ден. Честит рожден ден. Благодаря ви. Колегите също очакваш в апаратната да почерпиш. Добре. След края на ефира, разбира се. Как видя преди малко, мина много интересна така, при мъжете скелт. Ами, поизморени са вече. Поизморени са, но битката беше наистина битката беше доста тежка. Между... Видя се Владимир Чернат просто как се качи без да докосва. С класа, да. Да. И той като бивш борец, може би това е една от силите, силата му, гимнастическите движения. Знаем, че те са в ръцете им като клещи. С голяма предина победи. Да, да, но там нататък почти всички бяха, вървяха равностойно и битката беше доста оспорвана до последно. Така, добре се представи и Павел Габлаш от Словакия, който също успя да влезе в... Да, видяхме едни страхотни атлети в, в предния ивент, където всичките спокойно могат да участват в архикс категорията, не са в скалирана версия, да са едно ниво по-нагоре. Просто така са решили да участват. Да, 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 няма какво да се каже. Тези наистина доста... Аз два те поканих в тази серия да коментираш като естет. Виждаме безспорно мис Варна Тролдаун 2019. Така поне избрахме Александра Ожок. Предполагам, ще се съгласиш с нашето мнение. Да, така тя е любимка на публиката. Тя също участва и миналата година. Също се представи доста добре. Мисля, че завърши на второ място. Накрая имаше една страхотна битка, понеже беше с равни резултати с една друга атлетка. Имаше битка, гребане, нали, за определено време на тренажор. Беше наистина фантастично.
И те отново тук и отново радва публиката на Варна Троудаун. Да, обаче освен нея, четири украинки още, които мисля, че доста сериозна конкуренция. Марина Коба, Светлана Кропивец, която също е много силна. Страхотни руски, руската школа, украинците са едни от топ-атлетите на това състезание. И не само на това състезание, в световен мащаб са едни от топ-атлетите в този спорт. И от се радваме, че можем да наблюдаваме атлети от такова ниво на така, да споменем и от Великобритания Кейти Кларк и разбира се нашите Елена Константинова, Петя Димитрова, Лидия Петрова и Ива Рапколиева, така че надявам се и достойно българско представяне да има. Да, да. Кейти Кларк също е едно доста добро представяне, показва и тя. Така изненадващо. Така като скрита фаворитка излезе. Къде очакваш да се развие тук борбата? Мисля, че на въжето сигурно отново като... Въжето е нещо, което... Кошмар. Кошмар за всички състезатели и до края ще бъде така със сигурност. Още повече след като минат първия път през въжето, състезателите имат избутване от земя и след цялото усилие, което са вложили за качване на въже, просто ръцете им... както се казва, ги няма. Само извиня, ще прекъсвам още веднъж да представим, в момента ги показват. Ива Рапколиева в първи коридор, Марина Коба във втори, в третия Светлана Кропивец. Ето, чувате сега аплодисментите за любимката Александра Ожок от Румъния. Пети Олесия Кубене от Украина на вашите екрани. В шести Лидия Петрова. Да. Също доста атрактивна наша представителка. 7 Юлия Звягинцева. 8 ето е, това е Кейти Кларк от Великобритания, да. Също така с почитатели тук. Елена Константинова. Това е още едно добро познато име, да. Да, да, да. 9-ти коридор и Петя Димитрова. Петя Димитрова от Варна. И Елена е една също така доста... Опитна, да. Опитна, силна атлетка, която... доста лъчезарна и също е любимка на публиката тук. Сега ще гледаме наистина страхотна битка. Докато стигнат до въжето, обаче имат и други препятствия. Оценяваш ли ги като така, че могат да ги затруднят? Естествено. Избутването от ръце е нещо доста тежко. Предполагам, че там още ще има така... някои ще имат проблем, защото са доста като повторения. И вече тежестта за някои, може би и за някои тежестта да представлява проблем. Да уточним килограмите тук при дамите. 40 или... Мисля, че 40 кг, не съм сигурен. Така като гледам штангите, да, 40 кг са. Това е едно също тежко атлетическо движение. Доста наподобява изтласкването в штангите. Така познато. В кросфита е известно като клъстър. Движение, което започва с дърпане на штангата от земя, дигане до рамене, пълен клек и избутване на глава, като всичко това трябва да бъде в без спиране никъде. Виждам, че първо на въжето се качва Александра Ожок. Да. Да видим обаче техника ли е тук или как, умения, техника, но не е Марина. Техника. Качването на въже всичко е техника и който има тази техника няма толкова сериозен проблем. Трети коридор, Светлана Кропивец и втора Марина Коба. Украинките и те стигнаха до въжето и сега започва истинската битка, те първа започва. Видяхме след първото качване, вече нещата почват да се променят леко. Да, украинката Кропивец в трети коридор повежда. Да. Ето виждаме се Александра Ожок, пак обаче по-бавно темпо вече. Втора до момента, да. Марина Коба е трета. В момента и двете са долу и са равни и във втори коридор също. И доста изравнени сили, двете се хващат по едно и също време на въжето. Сега да видим кой ще битне първи градата горе. Мисля, че украинката е с една идея пред да. Александра Ожок. Ами, то е чисто визуално си личи, нали, доста по-сериозната мускулна маса, която има.
украинката. Също и Марина Кова сега успя. Естествено. Сега започва истинската битка. От тук нататък в един момент очаквам да има може би 4 или 5 от дамите, които да бъдат с едни и същи времена, да се движат до финала, да се движат на косъм. И в предишните серии Александър Ожок започваше добре, но постепенно и винаги точно украинката Светлана Крупивец успяваше след това да я измести. Ами, може би по-добре си разпределя силите и познава собствените си... Да, вече разбрахме, че това е най-важното. Да, познава собствените си възможности и кога може да натисне, така да го кажа. Защото не е важно как започваш, важното е как завършиш. Ето тя вече стигна и на штангата. Започва и дърпа с преднина. Забелязваме, че изобщо ни представлява трудност тази штанга. С пълна лекота я вдига и грам не спира долу дори и след всяко повторение. Сега да видим и... Ето това е Светлана Крупивец. Започва да вдига Александра и Ожок. Да, точно. И тя хвана. Хвана штангата. Остават и 5 повторения. Може да наблюдаваме съдята, който е издигнат ръка, отборява и на нея. Да, пръсти са такова вдигнати, но да, украинките вече е на въжето. Украинките е на въжето и не изпитва големи затруднения, качва се нагоре. Допълнителна трудност на въжето представлява и това, че то е вдигнато на... не опира в земята, е вдигнато на определена височина от земята, което допълнително затруднява състезателите. Видя се, че това е едно от причините много от състезателите да не могат да се хванат високо, да се издърпат нагоре, нали? Ето да Александър Ожок приключи, сега и тя ще отиде към въжето, но... По-бавничко вече, явно. Да, е, нормално. Силите малко вече почват да ги напускат все пак след тези 20 щелни дни. Това е финал. Всеки дава последните силички. И изтежда максимум от своите възможности. Марина Коба, тук на втори коридор, виждате я в момента на вашите екрани, и тя отива, тя се движи на трета позиция до момента. Украина, Румъния, Украина, за съжаление нямаме български представител тук, но така следим в другите коридори. Може би очакваме от Елена Константинова. Кейти Кларк виждам, че се движи добре. Да, британките също много добре. Така ние се обръщаме внимание на битката във втори и трети коридор, където наистина да, малко... става доста сериозно, но виждаме, че в трети коридор нещата са... Сега в пети още една украинка, изобщо да, доминирата. Естествено да следим най-приятната гледка Александра Ожок. Любимката на феновете. Но пък по същото време Светлана Крупивец започна поредния си рунд, трети. Да, това е последния и рунд реално. Така че може... Голяма лекота, чувствам, че не е изморена. Така изглежда. Да. Със сигурност е уморена. Штангата си лечи, че ни представлява трудност, не я натиска. Изтласква с лекота над главата си. Излиза от клека. Просто лечи се, че няма затруднения с тази штанга. Но както и ти каза, в гръб, ако я погледнеш, наистина доста така респектиращо телосложение. Респектиращо, да. Никакъв случай не може да кажем грубо, но доста здраво. Да, но тези атлети просто... Особено руските атлети забелязваме как... Сега не знам на какво се дължи, дали само на усърдни тренировки, но... Едва ли призива за родина помага? Предполагам, че трябва да си добре подготвен. Със сигурност. Със сигурност и... Това са атлети, които са от доста време се занимават с този спорт. Ето му тя финишира. Ето да, ето победителката на абсолютно заслужени аплодисменти за Светлана Крупивец от Украина. Победителка в... Доста добро време. Наистина страхотно време. Обикновено повечето създателки рухват на земята. Тя доста така стабилно се... Подготвен атлет. Финишира, да. Подготвен атлет. Заслужена победа. Да видим сега битката за второто място. Дали любимката всеобща тук Александър Ожок отново на вашите екрани. Или Марина Коба в втори коридор. Видяхме, че Кейти Кларк също не е за подценяване в 8-ми. Тя също е на въжето. Да. Доста
Създателката от Великобритания е страхотна и тя. Тихомълком се промъква напред. Да, не, ето е, виждаме на нашите екрани сега Кейти Кларк също ето, така. Немалко и остана да пипне градата. За последното повторение видяхме. Така беше на сантиметри от това да запише бройка, но не можа. Доста е трудно и неприятно, нали, когато стигнеш догоре, да си на 2-3 см от градата и да не можеш да докоснеш. Ето Елена Константинова, сега да видим дали ще успее този път. Съвсем близко е до целта, успя този път. Да, докосна е. Ето и Александра, и тя е пред последната си бройка. Виждате колко много публика. Да, предполагаме доста повече от предишното издание. Да. Времето е подходящо. Ами, подкрепя. Спорта добива много сериозна популярност. Наистина има много повече публика от миналата година. Ето я и любимката на всички. Александра Ожок финишира. Дава всичко от себе си. Не можахме да видим времето, но наистина и тя страхотно време. Финишират. Да, и трета е Олесия Хобеня, също от Украина, както и какахме в началото, Украина, Румъния, Украина. За съжаление нямаме българки в призовата тройка, но пък заслужават аплодисменти. Да, но все пак ще видим в крайното класиране, нали? Те всеки взема да, точно определени точки от този финал. Да уточним, че има допълнителни точки, които след това ще оформят крайното класиране. Да. Въпреки че като гледам Светлана Кропивец, едва ли някой би е изместил първото място, но така, трябва да изчакаме официалното все пак. Да. Юлия Звягинцева сега продължава с... Имат още време да... Марина Коба във втори коридор тръгна много добре, но постепенно загуби ритъм. Сега... В 8-ми коридор... Кейти Кларк също, да. Да, изпитва затруднения на въжето. Ето, така видяхме, че тук съдята също е непреклонен. Да. В... Да. Да, да, да. За първи път, между другото, виждам в началото съдята да оспори решение съдийско, но се съгласява. В интерес на истината, руските състезатели си използват някои тънкости, те са така малко по-нахакани, опитват се да, нали, повечето им участие по състезание. По-нахал. Да, опитват се да... Да. Ако мине, но присъдите от Кросвит Варна не минават тези номера. Борис Тандафилов не напразно ви е сложил на така отговорна позиция. Еми, когато в съседния коридор се трудят и правят същите неща, някак се не можеш да оставиш точно, да, твоя състезател. Вчера имаше такъв случай, един от състезателите много трудно вървеше на ръце и гледаше умолително към... Трябваше му последния опит, но не го пусна. Така е. Така е, доста. Голяма мъка беше с това ходене на ръце. Това е точно изпитание на духа. Много от състезателите надскачат възможности, които и резултати, които са имали в един такъв момент. Видяхме състезатели, които специално за вчера, които никога не са ходили на ръце. И изведнъж правят по 2-3 крачки, обръщат се и успяват да малко по малко да се финишират. А в крайна сметка, мисля, че всички наистина са раздадени на максимум, не на 100, 110%. Със сигурност борбата е ожесточена. Виждаме вече... Последната минута, да, тече на тази серия. Отстава подготвят арената за следващите битки. От тук нататък стават доста още по-ожесточени битките. С доста още повече умения, тежести. Така, втори коридор. Марина Коба. Прекрасно начало, но много труден финал за нея. Явно се измори. Да, потъна, изгуби се в някъде в състезанието, просто потъна в класиране самия евент. Ето сега поздравиха се с съдията, наистина това е фейерплей. Явно е осъзнала, че сбъркала при бройките последни секунди, явно Коба също приключи, да. Ами все пак да уточним, че това са приключили вече състезателната си дейност, така че... Аплодисменти за всички участници в тази финална серия в Мастърс и Мастърс плюс жени.